И здравейте хора, това съм аз и днес ще снимам клип на Clash Royale. Сега има едно важно съобщение. То е, че трябва да влезете в този клан. Вижте го внимателно. Набираме хора. Трябват ни много хора. Като го гледате, влезнете, това е най-важното. Защото не е много важно. Съберем 50 от 50 човека. И който ме пише, ще го включи в тази група, където ще влезне Слави. И ни трябва. Това беше всичко за клипът. Моля ви, влезнете. Трябвате ни. И довиждане.